Раздяла. Зряла като кисел плод. От здравата ни мила къща откъснахме се с плаха стъпка. С тясна си любов присъща скършила ни с прегръдка. О, не бяхме ли прекрасни? Раснахме в дома ни двама и главите остро си кривихме, що му пираха в тавана. Уханието на нежен спомен носи всяка дървена стена, дърво на някога засяти и с любов поляти семена. А зад прозореца ни розов магичният пейзаж блести, мираж от светлина ни вика, ала стъклото с него ни дели. Нямахме проблеми без решение, но дъх не влиза в дробовете, вратовете скършихме с търпение. И ето ни, навън, пред пейзажа.